С настоящото видео ще обърнем внимание на един конструктивен дефект, характерен за моделите Skynet 8 и Skynet 10. И двата модела са изработени от един и същи вид термореактивна пластмаса, която дефектира в областта на капака. Капакът има характерна извивка, която поражда вътрешни напрежения в пластмасата, и най-честият дефект е свързан, надявам се да се вижда добре, с напрежение и пукнатини в капак. Оттам сериозна пукнатина, която надявам се да се вижда на камерата, и в двете области, където винтовете притягат капака към корпуса. От тук навлиза влага и поврежда вътрешната част на тракера. Проблемът е добре известен, като някои търговци опитват да го решат с подсилени капаци, които за съжаление дават същия дефект. При Skynet 10 положението е същото. Това е една от основните причини, както и лошото софтуерно обезпечение на тези тракери, които ги превръщат в неоптимален избор в ценовия си клас. Като софтуерно обезпечение и изработка, моделите EK122 Pro и TK919 са на светлини години напред. Хубав ден!